Здравейте, приятели! Днес ще ви срещна с Калин Вельов. Здравей и благодаря, че се включи в моя влог. Здрасти и благодаря за поканата. Казват, че за да успееш, трябва да си упорит, да си постоянен, да не се предаваш. Кои са най-ценните ти качества според теб? Това е категорично сигурно, че за успех в каквато и да е сфера трябва да си много упорит, защото не малко пъти идват препятствия, появяват се хора, които те разубеждават, разклащат. Въобще живота ни предоставя достатъчно много пречки по пътя, по който сме тръгнали и е нужна упоритост, за да се движим на там, на където искаме да следваме нашата посока. Мисля, че едно от силните ми качества е именно, че съм упорит и че не се предавам лесно. Това е може би качество, което още така от малък ме накара да захапя това, което исках да бъда и да го преследвам. Спомням си музикалното училище. Бил съм 9-10 клас, когато вече категорично исках да се науча да свиря на конги, на ето тези инструменти. И тогава по случайност се оказа в България, че пристигнаха в един музикален магазин няколко бройки, защото до тогава нямаше откъде да си купиш този инструмент. Говоря за 90-та година, 89-90-та година. Тогава се появиха няколко бройки и аз започнах да се уча, да самоуча да свиря. И спомням един от моите идоли в консерваторията, Ерол Ракипов, успял български музикант, който сега живее от много години всъщност в Щатите, в Майами, има музикални проекти там. Той беше музикалният ми идол. Мина и каза: какво правиш? Питам се да се науча да свиря на конги. Така каза: губиш си времето, ще си струшиш ръцете, ще ги насиниш. Това е абсолютно безмислено, нито има кой те научи, нито ще се научиш да свириш добре, и продължи да ходи. И това заби нож в сърцето ми. Спомням си как просто ме преряза и исках да се разплача в този момент, си завръх главата в земята. Но точно този хъз, за който говоря, ме накара така някакъв вид спортна злоба, мисля, че имам аз в мене. Така създадех си, казах: не, точно напук на тебе, аз ще се науча и ти ще видиш, че аз ще се науча да свиря. И така и стана след години упорит работа, започнаха да се получават по-малко нещата, така че необходимо е труд, упоритост, работа. По-скоро емоционален или по-скоро прагматичен човек си? От кое се водиш повече? От разума или от емоцията? Аз съм прагматик дълбоко в себе си. Близнаците и аз особено съм силно прагматик и мисля, че това е водещо, но същевременно като музикант, артист съм силно емоционален. Много ми се иска да съм по-малко емоционален в някакви ситуации, които избухвам, разкрещявам се или се разсърдвам. Но не знам, емоцията при нас е много съществена част от работата и я има под една или друга форма. Тя някой път всъщност довежда до много хубави неща, които се получават на сцената, или докато твориш музика, емоцията те води и се ражда нещо готино. Но понякога в ежедневието емоцията и пречи. Така че опитвам се да разсъждавам и да балансирам, да уравновесявам тази емоция. Доколко музиката ти е помогнала да се съхраниш като човек, чисто човешките ценности? Музиката е един паралелен свят, който живееш, и това е готино, защото иначе нещата могат много да загрубеят, да бъдат жестоки, да ни нараняват. И е хубаво понякога да можеш да избягаш от реалността в твоя си артистичен музикален свят, да се потопиш в него, и мисля, че благодарение на това много от музикантите се съхраняват през времето и остават такива веселяци, позитивно мислещи, въпреки че някой път е много трудно дори материално да оцелееш в днешния свят. Музикантите си остават абсолютно весели, позитивно настроени хора и това е благодарение на тази музика.
ти си деен активен човек, но няма как човек през цялото време да е такъв. Понякога има спадове. Какво правиш, когато паднеш в дупка, в застой? Кое те измъква? Каква е техника си намерил ти за себе си, за да излезеш, пак да се амбицираш, пак да тръгнеш, пак да се заредиш с енергията? Майката природа е място, което аз така консумирам, грабя с пълни шепи. Там бягам, там се осамотявам, ако пожелая, там отивам за часове или дни, презареждам се, изчиствам се и се връщам отново готов за бой. В наши дни сме обградени от много хейтери. За мен противоположното е любовта. Кое те зарежда с най-много любов? Кое и кой? Малкото същество Карина, дъщеря ми, е нещо, което ме изчиства и ме зарежда тотално и ми дава тази нова чиста енергия, с която пак да подходиш позитивно към хората, въпреки помията, която си излиза много често. Така че тези малки същества, децата ни, те осмислят всичко. Много хубаво човек да има семейство, да има деца и колкото са повече, според мен, толкова повече смисъл влага в живота ни. Ако можеш едно нещо да промениш в хората, обществото, което е около нас, това, което сме заобиколени, ако можеш да кажеш вълшебна пръчка, едно качество да им промениш, какво би било то? Може би да мислят повече, да разсъждават, да бъдат по-дълбоки. Изключително много в днешно време българите сме изключително повърхностни и немислещи хора, вследствие на което имаме драми на всякакви нива и в ежедневието, и катастрофи по пътищата, и в здравословно, и от към хранене, и от към всичко, и това е защото не разсъждаваме, не мислим, неграмотни сме. Неграмотни не е, че всички са изкарали училище, всички средно, кой си купил, кой го избутал, кой с тройки, кой с петици, кой преписал, всички сме избутали и средно, и висше, и доценти, и професори. Но това не променя факта, че ние не разсъждаваме, не мислим и не сме образовани, не четем, не се учим. Този процес с образованието и с ученето, той отнема цял живот. Той не спира, когато сме на 18, 19, 25. Трябва непрекъснато да се учим на нови неща, да четем, да се развиваме, да се променяме за по-добро и това отдавна тук е спряло. Но според мен е въпрос на личен избор и точно за това се надявам този влог да помогне по някакъв начин на хората, определено. Никога не е късно. Да, аз визирам някаква огромна част, но не целият народ, не всички. Естествено, че има много положителни примери и изключения, но те са сравнително малко и е трудно да задържат глава над общата помия, която ни залива, така че много е важно да се разпространява, да сме повече, Да, това е като кой ще наделее болестта или здравето. Много ти благодаря за разговора. И аз така на зрителите, на читателите, на слушателите, въобще на всички българи пожелавам едно слънчево позитивно лято, да се заредим и да се променяме за добро.